И чувате в тази моя първа със сигурност премиера онлайн. Много ме е странно, признавам си. От друга страна, за тези два месеца свикнах до голяма степен, защото лекциите си в университета изнасям по този начин на дивана ми, говорейки си сам с компютъра и с снимките на моите студенти. Конференции, всякакви други такива неща, както се шегувахме тук с моите любими съучастници, които вече виждате. Това е новото нормално по някакъв начин, въпреки че аз не харесвам това изказване. Няма ново, старо, нормално или каквото и да било. Просто правим нещата така както трябва, както може и се опитваме да бъдем максимално близо до вас. Читателите и приятелите ни, за които всъщност се събрахме преди няколко месеца и направихме ето тази книга. Забавното живеене и насладата от живота. Аз съм Светлю Желев, вашия литературен гид и днес ще се опитам да ви разкажа какво точно е моята визия за бавното живеене, за тази книга, как се случи тя, какво се получи и в крайна сметка всеки един от тези прекрасни хора и приятели, за които удоволствието и честта да ги нарека приятели е едно от най-великите неща, които са се случвали в живота ми по принцип. Както казвам и в книгата, за мен приятелите са едно от най-важните неща. Може да кажем второто най-важно нещо, второто след всяко друго, което може да се сетите, дали здравето, любовта, близките и всичко останало, но със сигурност приятелите е нещо, което винаги е било. Нещо, което ме прави такъв какъвто съм. Така. Забавното живеене, насладата от живота е една книга, сборник с текстове на 17 души, прекрасни приятели. По формата, жанра и структурата са различни. Някои от тях са разговори, други от тях са художествени текстове, нехудожествени текстове, есета, много различни неща. Най-важното, да? Но най-важното, тя е изключително искрена, честна и човешна, човешка и човечна книга, която за мен самия, когато работих по нея, събирайки текстовете, беше изключително удоволствие да ги чета и да вниквам във всеки един от тях. Тези хора, които вие виждате, тези, които, за съжаление, не успяха да са сред нас поради различни причини, някои от тях пътуват и така, извиняват се и ще гледат този неразговор по-късно на живо, по-късно в YouTube канала на Колибри. Но всички ние наистина смятам, че бяхме максимално честни и направихме това, което аз говоря вече от моя лична гледна точка. Това, което смятам за необходимо и за важно да споделя с читателите и с колкото може повече хора. Това е, разбира се, моята лична гледна точка и гледната точка на всеки един от тези прекрасни хора, които може би познавате голяма част от тях, ако не като лица, то вероятно като имена или като нещата, които са правили. Но аз все пак съм длъжен да ви представя всеки един от тях, защото само всички заедно правим ето това прекрасно книжно тяло. Започвам от мое ляво, не знам дали вие го виждате по същия начин на компютъра, но просто така виждам. Аз поне на моя компютър е така. Веселин Савов и Джули Савова, Кино и вино. Разговор с Веско Савов със сигурност беше най-пивкия. Ако вече сте прочели книгата, знаете за какво говоря. Ако все още не сте я прочели, повярвайте ми, ще направите освен едно пътешествие в живота, личен и професионален на човек като Веселин Савов, но и в историята и вкуса на виното. Не случайно
виждате кино и вино, защото това е прекрасно начинание, което Веско и Джули Салови правят от доста време. Вина и кино, двете им големи любови, така да се каже. А те самите са големите си любови, но както казах, това ще разкриете, когато прочетете текста по принцип. Ирина Тенчева, познавате я вероятно, ресторанти Ритуали, прекрасно начинание, с толкова много неща, на здраве, на здраве от мен, Боже, как можах да пропусна от самото начало да не кажа на здраве, защото в крайна сметка доброто питие, споделено с приятели, което е смисъла на тази вечер, е всъщност една от много важните части и елементи на бавното живеене. Ето, ако слушаме дъпчаните в хюгата, имаме си и свещ запалена. Никога не стоява в стаята сам без запалена свещ. До нея виждам Христо Блажев, създателя на Блог Книголандия, заместник главен редактор на Сиела, човека, който със сигурност за последните 6-10 години, не знам колко, е написал 10 най-много за книгите в България. Повече от 2200 ревюта. Да. Мятайте за какво става въпрос. Аз самия съм изключителен почитател и очаквам с нетърпение да ги видя на книги тези ревюта, поне най-добрите от тях, а пък в последствие в събрани съчинения в Народна библиотека, но това по-късен, на един по-късен етап със сигурност. Петя Штифлер, която се включи директно от Давос, Швейцария, нейния, може би също я познавате, украинените кулинарни умения, участие в български предавания, ежеседмичната и рубрика в предаването Пътеки по БНТ, автор на две книги кулинарни, също чудесни, аз имам удоволствие да бъда издател на от тях, които горещо ви препоръчвам. Гери Туриска, със сигурност човек, който познавате заради проекта Пощенска кутия за приказки, надявам се и покрай книгите, които тя издаде, също съм имал честа да бъда редактор на една от тях. Поне нещо Гери ми изчезна, но се надявам след малко да се върне. Това е проблема на живото предаване, че понякога изчезваме. Тук започнах да ставам шизофреничен, защото Иво Иванов излъчва кадри от Пощенска кутия за приказки и на един от кадър беше Любен Дилов син и в един момент реших, че Любо е отишъл вероятно, а и Веско, и Иво, това е нещо много сериозно, наистина си направил. Така, събрал си снимки на всички, жестоко. Ама ето това е професионалиста, наистина винаги, това е друга школа, определено. И така, продължаваме нататък. Гери Дамян Дамянов, художник, илюстратор, автор на повече от 1000 корици, неизвестно количество плакати, още също голямо и неизвестно количество филателни цялости, марки и други такива неща. Автор на книгата Под езика, един прекрасен проект, една или две бяха, на много изложби и на много книги също така. Така че един от хората, които обичам страшно много, приятел от толкова много години и сме споделили много неща, включително и една стая в Брюксел и Люксембург. И паза, ето тази чаша с Петро от нас. Абсолютно, тази чаша с Хилгарден. На здраве. До него на моя екран е Радо Бимбалов, един от най-любимите ми пера с прекрасния текст Татко в книгата, който няма да скрия, че поради моя грешка все още не може да му се насладите напълно, но в следващия тираж ще може да му се насладите напълно. Едно защото... изречение е само светло. Не е да, едно изречение, което е последното изречение, но ще може да го четете на блога му, по принцип, и както казах, в следващия тираж на тази книга. Ради е човек, който със сигурност също познавате, надявам се, като текстове с неговите проекти, агенцията The Smarts, сега новия проект, който стартира Практика, един прекрасен професионален проект, който чета с огромно желание и се надявам да виждам, да видя книга на Ради Бимбал. С него сме си говорили много пъти през годините и се надявам това да се случи скоро.
Роси Георгиева, световен модел, години живяла извън България, в Милано, Париж и така нататък, през последните 4 години в Хонконг, но сега си е в България. Много се радвам, че прие да участва в тази книга, защото нейната гледна точка е изключително интересна върху живота. Един човек, който много често ние не можем да си представим наистина какво седи зад едно дефиле или зад прекрасните реклами, които гледаме. Какъв труд и какво отдаване е всъщност това и колко трудно можеш да, как да кажа, да поддържаш своята хармония и баланс при всичко това. Но като прочетете нашия разговор с нея в книгата, ще разберете повече. До нея е Любен Дилов син, с един прекрасен портрет, шапка зад него и с маска, но тук е без маска. За него, каквото и да кажеш, е малко. Аз съм го казал и благодарности в книгата, защото наистина един от хората, които най-много уважавам в този ми живот и най-много се радвам, че ме е срещнал с него още през далечната 2000-та някъде година, преди 20 години. Леля, Любо, това просто не е истина, ама е на факти. Какво да правиш? Георги Тошев, който със сигурност също познавате, журналист, продуцент, водещ на телевизионни предавания, създател на толкова много неща, автор на толкова прекрасни книги, които ни допуснаха в живота на едни от най-големите имена в българското кино и театрално изкуство. Въобще, една личност, която за мен е другият типичен пример, как можеш да работиш 20 часа на ден, 7 дни в седмицата и в същото време да живееш бавно. И да успяваш да менажираш всички твои ангажименти. Така че прочетете текста на Георги Тошев, със сигурност ще ви е много интересно какъв е неговия път. И последен, но в никакъв случай на последно място, е Иво Иванов. Човек, който съм сигурен, повечето от вас познават покрай неговите текстове, покрай прекрасните му книги, Кривата на щастието. За съжаление, никога не мога да ги запомня и заглавията и на трите, но обещавам, че следващото ни, на живото ни предаване, когато и ти си в България, ще ги изборя всички. Как се казва? Играта. Играта. Ето. Път играта. Аха, да. My fault. Но, както и неговите журналистически материали, въобще неговото перо и неговият уникален стил, знам колко много хората мразят думата уникален, но когато говорим за Иво Иванов, със сигурност няма, не мога да намеря една по-точна дума, която да използвам. Трогва истински всеки един от неговите текстове. Кара те да се усмихнеш, често да се разплачеш, да те натъжи и да ти, как да кажа, да ти вдъхне емпатията и човешкото, което дава литературата. За мен това наистина е блестящия пример за това. И така, за съжаление тази вечер не успяха да се включат доктор Неделя Штонова, която познавате вероятно от предаването преди обед в BTV, Александрина Пенданчанска, оперната ни прима, която в провинцията. Георги Господинов от Берлин. Това беше много интересно да работим и да правим тази книга от толкова различни краища на света. Капка Касабова от Шотландия. За съжаление, двамата са ангажирани тази вечер. Но няма значение. Надявам се тепък да се включат в една по-нататъчна премиера, когато са в България. Или просто да си говорим за другите неща. За тях също много мога да кажа, да честитим на Георги Господинов неговия нов трети роман Времеубежище, който е наистина изключителен. И разбира се, в очакване сме на новия роман, не роман, той е по-скоро есеистична документална книга Към езерото или Езерото, както мисля, че се казва на български, на Капка Касабова. Така че със сигурност ще бъде много интересно. Ами, това общо взето, пропускам ли някой? Винаги пропускам някой. Разбира се, че пропуснах някой. Марина Кузманова мама. Може би много от вас, когато са видели това име на кулиците, са казали кой е това всъщност? Що носи това странно име мама? В някакъв начин. Само да отбележа, че това, този
Тезоним, не знам, никнейм. Мама е официално признат и по паспорт, се казва това, се казва така. Това е Марина Кузманова, създателката на БГ Мама. Знаете какво е БГ Мама, форума, който наистина се превърна в мястото, където да намерим информация за всичко, от кърмене на деца до автомобилни гуми и гуми за трактори. Повярвайте ми, търсили сме гуми за трактори, излизат на първо място БГ Мама като позициониране, разговорите за тях. Накрая искам да дам думата на един човек, който виждате, Григор Даулов. Той е кмет на община Чавдар. Не знам дали сте чували за това място, което наричат по много различни начини. Швейцарското село, Алпийското, Швейцария на Балканите и така нататък. Наистина, благодарение на усилията на предния кмет и на Григор Даулов като част от предния екип и настоящ кмет на община Чавдар, не знам дали сте ходили там, но като отидете, защото аз отидох миналата година за първи път по покана на Григор в месеца на книгата, защото в община Чавдар правят месец на книгата, ние София нямаме, но това е изключително важно нещо. Видите за какво наистина говоря. Много съм благодарен, че община Чавдар застана за тази книга, защото Чавдар е наистина място за бавно живеене. И имам удоволствието наистина да дам думата на Григор Даулов за няколко думи. Здравейте, Светло. Здравей, здравейте всички. Привет от мен и от нашия слънчев Чавдар. Изключително съм радостен, че тази вечер съм в така страхотна компания, наистина, на които може да се възхищавам за това, което тира всеки от своята област. Много, всеки ден така често си спомням първия ни разговор със Светло Желев по повод на настоящия проект, когато в края на миналата година имахме една среща в София и той ме запозна с тази негова идея за този проект за бавното живеене. И наистина видях в нея нещо много смислено, защото в този забързан живот много рядко се срещаме да малко да се спрем и да се замислим, да се погледнем така отстранено, доколкото е възможно, да потърсим своето собствено щастие, собствения път. И наистина тогава видях, че това, за което си говорихме с него, е нещо, което ние в Чавдар с години се опитваме да постигнем, да създадем едно нормално щастие на хората, които живеят тук и на новото ни посетители, защото ние с туристически профил на сушават доста външни хора. Така че тези две концепции се срещнаха по един много интересен начин и много се радвам, че продукта, който се случи и това, което държим в ръцете си, е едно страхотно книжно тяло. Много добре направено, с много интересни истории в него и с много различни гледни точки, защото многообразието на гледните точки е по-важно от неща, които трябва да бъдат казвани да ни категорично и да казваме кой да налагаме на някой как би бил щастлив, защото щастието е личен избор. Това, което Светло ми каза тогава и говорихме за бавното живеене, никой от нас не предполагаше, че в момента ще бъдем на онлайн премиера. Тя трябваше да се случи на днешния ден в Перото и на 23-ти като закриване на нашия месец на книгата, който правим в Чавдар. И сякаш тази идея предвиди това, което се случва в момента, да оценим бавния живот, смисления, личния път, приятелството. Така че изключително се радвам, че участвахме в това. Призовавам, доколкото мога да призовавам, и повече колеги от местните, от централната власт да обръщат внимание на книгите, защото все ми се струва, че културата и особено книгите в частност са доста подценявани. Не искам да използвам клишето Светото писание, че в началото е словото, всички знаем, че е така и съдявам все по-често да се обръща внимание на подобни продукти, които могат да бъдат подкрепени от властите. Така че още веднъж благодаря, че бях макар и косвено част от това красиво нещо, което вие всички направихте. Ще се радвам да ви видя тук в Чавдар. Заповядайте всички. Тук наистина нещата се случват бавно и смислено. Това, което е идеята на книгата. Благодаря ти, Светло. Аз благодаря. Изключително много наистина. Благодаря и на другия партньор в тази книга, Viva.com,
и лично на директорката връзки с общността Веселка, комуникации с общността Веселка Вудкова, които също застанаха за тази книга. Много, много се радвам, че защото много трудно хора от бизнеса или от администрацията застават за такива книжни проекти, но смятам, че ще покажем наистина и ще дадем чудесен пример. За мен вашето участие и моята огромна благодарност е наистина едно послание към, и към читателите, и към хората на бизнеса, и към хората от институциите, че книгата трябва да бъде подкрепена, когато е важна и когато се струва. Надявам се, че тази наистина е така, поне всички реакции от хората, които вече успяха да прочетат книгата, говорят за това. И така, продължаваме нататък. Сега с огромно удоволствие ще давам думата на всеки един от моите любими съучастници, както ви наричам в това литературно непрестъпление, в никакъв случай, но деяние със сигурност. В случая ще ви така ще предложа да започнем от най-далеч. Да започнем с Иво Иванов, който е на няколко хиляди километра, не знам, може би 10, не знам наистина колко е до Канзас. 7-8 хиляди. Чувате ли ме? Okay. Идеално те чуваме. Много интересен проект. Светлио ме изненада. Много приятно, когато се свърза с мене и обясни за какво става дума, защото това е нещо, което ме тревожи от години. И интересното е, че с напредването на възрастта все повече и повече се замислям за това колко е важно да си сваля стъпалото от педала за гъста и да стъпя върху съединителя и да превключа на по-ниска скорост. Защото си давам сметка, че все по-рядко ми остава време за този вътрешен диалог, който е на практика отговорен за креативност, за каквото и да било съзидание. Разговора, който трябва да протича с тебе, който определя твоето аз, все по-често отсъства. И аз, както и вие, съм непрекъснато в движение. Не чак на нивото на Христо Блажев, но да, това е човека, който може би най-много от всички ни трябва да намали оборотите. Но въпреки... Той си го е казал в неговия текст. Да, да. Но, ето той веднага има нещо друго, с което се занимава в момента. Това е мултитаскинг. И както забелязахте, не знам дали забелязахте, аз го предвидих това между другото, че Христо Блажев е с папионка, с риза и по боксер. Беше неизбежно. Но факт е, че жонглираме прекалено много неща. Георги, Георги Тошев също е човек, който непрекъснато има по няколко кегли във въздуха и той се опитва да ги хване. В крайна сметка успява. Това са хора, които са, това са ренесансови личности, които са в състояние да вършат неща едновременно и да ги вършат на много високо ниво. Но рано и късно човек си плаща за това. Аз не знам вие как сте, но аз в последните години изпадам в някакви много странни екзистенциални кризи. Вечер не мога, имам проблеми с съня. Лягам да и не мога да заспя, защото съм в постоянна екзистенциална криза. Мисля за това да кажем вечер, неизбежно, почти всяка вечер, затварям очи и просто се тревожа. За това, че Вселената се разширява, ентропията нараства, високата ентропия нараства. След няколко милиарда години ще стигнем ниво на максимална ентропия, Вселената ще изтине напълно, дори протоните, които са градивните блокове на материята, ще изгният, всичко ще изчезне и енергията, която е необходима за съществуването на една единствена мисъл, няма да бъде на разположение в цялата Вселена. Всичко ще престане да съществува.
Деветата симфония, Джокондата, спомените ни, литературното наследство. И тази екзистенциална криза ме подводява и не мога да спя. Сметка, че тялото има полза, това е древна източна философия. Тялото има полза от движение. Съзнанието има полза от неподвижност. Някога трябва да останем неподвижни и да намалим оборотите и да се освободиме от постоянните мисли, постоянното движение, момент за съзерцание и за медитация. Тук при нас в последните години има един телевизионен канал, който се казва Бавна телевизия. Много странно, не знам дали го има в Европа. Аз мисля, че европейски... Не съм чувал. Мисля, че... БНТ се казва тук. Как се казва? БНТ, Българска национална телевизия. Хубава алтернатива. Този канал, който ние имаме, Бавна телевизия, знаете ли какво представлява? 24 часа този канал има една камера закачена на покрива на един локомотив. И локомотива минава по цяла Европа, през Америка, къде ли не, през Сибир. И 24 часа няма нищо друго, освен камерата закачена върху този локомотив. И аз започнах да си пускам този канал преди да легна. И се надявах, че ще ми помогне да заспивам по-лесно и да се освобождавам от безмислени екзистенциални тързания. Но вместо това си дал сметка, че почнах да го гледам този канал с огромен интерес. И не мога да заспия просто защото ми е интересно. Тези променящи се пейзажи ми стават интересни. Но факт е, че те вкарва в някаква форма на медитация и помага. Други неща, които аз споменах в материала, който написах за книгата, които са много интересни, са тези изолационни камери, камерите за флотация, които са всъщност те лишават от каквито и да било тактилни сензори. Аз съм го описал в подробности. Няма да се впускам в това. Но мисълта ми е, че аз търся възможности да намаля оборотите още преди Светлю да се свърже с мен и да ме помоли да така да вкарам в някаква класификация мислите си по този повод. И ми помогна много този проект, защото аз успях да сложа всички тези концепции, всички тези мисли, да ги подредя на хартия и подреждайки ги на хартия, вие знаете, нещата си застават на мястото и в съзнанието ти. Така че съм много благодарен за този проект. Благодарен съм за това, че имах възможност да прочета вашите мисли и вашите идеи на тази тема. И накрая, преди да предам топката, бих искал да спомена, че има и напълно практичен елемент в намаляването на оборотите. Територията, която присъства в момента. До тебе, поне на моя екран. Да. Тя се намира в дома си в момента, което всъщност е един капан, който е дигизиран като дом. Защо? Защото Гери и нейният съпруг, великолепен съпруг Ясен, имат навика да събират много приятели в дома си, в малките часове и нееднократно съм попадал в този капан. Yes. Те имат двамата някакъв неизчерпаем и тайнствен източник, ресурс на Уиски Джеймисън. Според мен имат такава като бензиноколонка да си го наливаш. Да, това е една мистерия на Вселената. Те просто не изчерпаем този източник от Джеймисън. И това, което аз открих е, че аз нямам този алкохолен вкус. В Америка употребата на индустриални количества алкохол не е това ниво, което е в България. И аз попадам в този капан неочаквано, попадам в ноктите на Джеймисън и там смятам, че алкохолът в този капан, в нейния дом, се пие с огромна скорост. С огромна скорост. Ти какви ни изкара ужас. Е много важно, всъщност е много по-приятно да се пие по-бавно. Така че
има го и този елемент, и този ъгъл може да, да бъде застъпен в книгата, трябваше да бъде застъпен в книгата, за по-умерената, по-забавена употреба на индустриални количества алкохол. За всички би било. Мерси, Иво, наистина. Това беше много, много сериозен, как да кажа, ремарк върху, върху случващото се в онова тайнствено място, не подчиняващо се на физичните закони, а именно музикалното студио и ателие на Ясен Козев и Гери Туриска, където наистина са се родили изключителни неща и чудовища, но това е нещо съвсем нормално, така е с тези неща в Вселената. Може би ако открием наблизо черна дупка и проникнем в нея и се върнем оттам, то вероятно е нещо сходно на ателието на Ясен и Гери, може би. Да. Не знам, предполагам. По принцип. Тук един ден ще изчезнат благодарение на радиацията на Хокинг. Има, има надежда, така да се каже. Ами сега, нека да пристъпим към да се върнем на европейския континент, така да се каже, и да посетим Швейцария. Приказните Алпи, което е със сигурност една страна, която предразполага към бавно живеене. Така ли е, Петя, или само така изглежда на външен вид? Определено предразполага. Мисля, че швейцарците работят, но и знаят да почиват. И тук, както и преди малко казах, не се усеща никакво напрежение. Хората са спокойни, не ходят с маски, руват си, продавачите са без ръкавици, гледат мило и възпитано, усмихнати и така. Да. Хубаво е, хубаво е. Надявам се да се върнем към, към това, няма да го нарека отново нормалност, но към това положение с усещане за сигурност, което не попадаме на различни неща, които да, така, да не носят притеснения и, и други работи. Какво ще кажеш за, за твоя текст? Защото той е много интересен. Приказка за една питка, която търси хармонията и живота си всъщност. Първо бих искала да кажа, че когато ме покани, си бях много поласкана и в същото време респектирана от другите участници. И, знаеш, когато ти предоставят моя текст или така да се каже приказка, аз то уверих, че няма да се засегна, ако не намери място в книгата ти, защото до сега съм писала само рецепти на ястия и няколко любовни стихотворения, които всеки е писал от нас. И така, благодаря ти за честа, която ми оказа. Също и Жоро Тошев, който е един от участниците, той е един от първите, които повярва в мен и след това ти, втората ми книжка, както преди малко подчерта. И радвам се да съм част от цялото това чувство. Прочетох само някои откъси от твоята книга. Моята пътува, моят екземпляр пътува към мен и би трябвало утре да го получа. Но бих могла да кажа, че за мен това, което, от това, което прочетох, книжката ти е като един оазис на насладата, просто спираш, отпиваш и продължаваш напред много зареден. Да са така, надявам се. Емоции. И много ми се иска да не отлагаме живеенето на насладата до следващата почивка, до следващата година, след като се пенсионираме. Време ще сме една година по-стари, факт, че ако не забавим темпото, просто времето, годините минават без да успеем да им се насладим, а пълното, както виждаме, увеличава многократно насладата, което е факт. Така е, определено е така. Ами сега, Роси, да се включиш ти, въпреки че вече не си в Хонг-Конг. Кажи няколко думи. Микрофонът е изключен, между другото. Сега как е? Супер! Първо искам да благодаря за поканата да съм част от този невероятен проект, защото темата е много близка до сърцето ми. А живота в Хонг-Конг
е динамичен, на бързи обороти, всичко се случва изключително бързо и ако не намериш начин да култивираш енергията си, града може да те погълне. Аз съм описала начините, по които аз намирам време за себе си, така да се каже. Споменатата флотация, която за мен е... Това беше много интересно, просто как и двамата, абсолютно независимо един от друг, реално говорите за това. Ами, в големите градове това е един от начините наистина да забавиш и да наистина да се насладиш на момента. Също така медитация, която тук много-много не практикувам, но принципно знам, че ми помага. И живота в България е много по-различен от живота в Азия. Това е просто... Така е, но винаги това е много интересно, че ние смятаме, че далечния изток, особено като място, в което хората по принцип живеят бавно. А всъщност далеч не е така, особено в мегаполисите, като Хонг-Конг или Токио и така. Има ли, как да кажа, една проблемност в това? Несигурност? Хората загубили ли са хармонията и баланса в себе си там? Ами, там се практикуват различни спортове, примерно. Много от китайците практикуват тай-чи, което е един вид медитация и в същото време е спорт. Но да, може да се каже, че загубваш хармония със себе си и е много трудно да балансираш между живота си, професионалния си живот и личния си живот. Едното винаги липсва. Да. Докато не се окажеш пред burnout и реално осъзнаеш, че не можеш да си навсякъде. И е много... На нас ни се казва, че продуктивността и многофункционалност е едно и също, което изобщо не е така. Определено не може да си на 100 места едновременно. И е хубаво наистина да забавим за малко и да се насладим на тук и сега, преди да мислим за следващото начинание. Така е, абсолютно съм съгласен. Но сега искам, между другото, да дам думата на един човек, който по някакъв начин е контрапункт на това, за което говориха всички, това, за което говорих аз, в лицето на Христо Блажев, който вече беше споменат от Иво Иванов. В неговия текст той пък говори именно за това, че не може да живее бавно, че той не може да си представи живота си на забавена скорост и така нататък. Кажи... Аз съм добре. Здравейте на всички пак и на всички, които ни гледат. До ден днешен аз се чудя на Светлио, че така поиска да ме включи в тази книга и някак си се справи с моето твърдо не, което беше напълно ясно. И аз искам да ти кажа едно наистина голямо благодаря, Светлио, защото научих, че все пак мога да правя нещо бавно, това е да пиша този текст. Направих всичко по силите си да го напиша колкото мога по-бавно. Ти това го знаеш много добре, ръчкаше ме не веднъж. Дамян Дамянов, който е тук, знае, че сутрин в нашия офис спряхме да си казваме здрасти. Казахме си писали. И никой никога не беше писал и всяка сутрин нашия ден започваше гузно. Разбираш ли, ти съсипа работата в този офис в продължение на поне 2 месеца. С Дамян изпитвахме гузност. Mm-hmm. В крайна сметка той всъщност ми прати неговия текст, който беше толкова хубав. На Дамян текстът е наистина невероятен, че мен ме хвана съвсем срам и направих допълнителен опит да не ми се случи да бъде част от тази книга, на която Светлио също, разбира се, ме прясна. Въпреки всичките ми усилия, аз си казах истината, че за мен единственото бавно, което прави, което е важно, е, разбира се, четенето на книги. И просто мога да ви посъветвам дали тази книга ще я четете бързо или бавно, или която идея, важно е да имате винаги книга в ръка. Благодаря ви. Мерсице, наистина е така. Нормално е човек, който е написал за 10 години 2200 ревюта, написал, в смисъл, аз наистина не говоря да ги е прочел книгите.
Той е написал ревюта върху тях. Аз... Първо факт, това имам предвид. Нали, че не е просто да си ги прочел, ми си написал и ревюта по тях. Това е изключително много. Това е къртовски невъзможен труд, наистина. А между тях, само между другото, успя да като редактор в Изток-Запад да издаде огромно количество прекрасни книги, после да създаде собствено издателство заедно с Благой Иванов в лицето на Дежа Бук, а от последните не знам колко години вече да бъде и редактор в Сиела, къде прави още също и ни хубави неща. И така, такива работи се случват понякога с хората, но всъщност дали можем все пак да живеем бавно и какво ни дава какво ни дава възможността да го правим. Мисля, че Ирина би могла да каже няколко думи по тази тема, защото първо тя е създала място за бавно живеене, каквото е и ритуали с цялата концепция за това, прави истински slow food, посещавайки време и любов, така както трябва да бъде правено, за да създаде тази атмосфера. Жирин. Здравейте на всички от мен. Липсват ми аплодисментите малко. Браво! Ами, къби приятели, аз вече ви чувствам такива. Благодаря за чудесната компания, която попадна този също трудно написан текст. Удивително е колко много обичам писаното слово, колко много обичам да пиша и колко трудно се мотивирам и организирам да направя нещо, което не съм обещала на някой друг. Мога да говоря от днес до утре сутринта, най-малкото защото, както усещате, говоря твърде бавно и сами. Всъщност аз от дете в нашето семейство, първо, че съм единственото момиче и второ, че съм най-бавният човек. Когато ставаше земетресение, баща ми ме увиваше в юргана, за да ме спасява, аз се връщах обратно в леглото. Баба ми му се караше и казваше, абе детето като поразне цял живот ще бърза, остави я. От тогава до сега, след няколко стотин деца, които родих и отгледах, ми остана само бавното говорене. И всъщност си давам сметка сега, че разказа ми ме връща обратно към корените при бабите ми, именно защото тогава с моето малко детско сърце и още по-малко его бях най-много себе си и бях най-много в своя бавен ритъм. Благодаря ти за хубавите думи за мястото, което създадох. Истината е, че не знам дали предвид ситуацията то ще продължи да съществува. Но нищо не пречи всеки от нас да продължи да създава тази автономна зона и това пространство на тук и сега, благодарение на текстовете, които ти си събрал. До този момент настолната книга за мен беше книга за живота и смъртта, тибетската книга на Сухарин Поче, а вече до нея стои и твоя сборник. Още да ми благодаря от сърце за честа да попадна в такава великолепна компания. Нямам самочувствието на пишещ човек, но съм много щастлива. Виждам, че имаме много общи неща. Флотационната капсула върши чудесна работа, между другото. За мен. Ето. А така че препоръчвам горещо на всички. Желая ви здраве, желая да четете повече, желая по-малко его, защото бавното съществува там, където нас ни няма, поне не в тази форма, която се опитаме да представяме пред света. Надявам се да имаме повод да пием наживо и да поговоря с всеки от вас. Благодаря, Светло. Благодаря на всички вас, приятели. Аплодисменти! Браво! Да се чуем! Ради, ти си човек, с който се запознах благодарение на Гери Туриска в интерес на истината и пощенската кутия за приказки. Преди това познавах само твоя, как да кажа, образ от 90-те, като единия от Замунда Банана Бенд. Никога не мога да кажа кой от двама ви, Жоро Пеев и ти, кой е. Нямам идея. То няма изличение. Да. но наистина съм така... Това беше едно от най-забавните неща, които ми се случваха като в онези години на 90-те, когато правихте прекрасните неща заедно.
След това, твоите текстове, които чете Благодарение на Гери, след това пък, когато се оказа, че, общо, че твоята сестра също ми е много близка, Силвия Неткова, един чудесен човек на книгите, също така. Но кажи ти, ти си човек, който освен бизнес се занимава с толкова много други работи и съчетаваш креативност и бизнес. И това е много интересно. И кога ще напишеш книгата си? И така, чакам с нетърпение. Отзад напред. Всъщност, 99-та година направих един опит за книга. Тя си беше книга. Излезе тогава, но опит, защото бях много малък. Според мен човек трябва да пише книги, чак след като натрупа малко повече думи за тая работа. Затова си иска време. Иначе, аз смятам, че моето място в този сборник е най-незаслужено, защото съм от хората, които общо взето продават всичко. Продават идеи, продават текстове, продават мисли, продават мечти. И целта, която винаги гоня в работата си последните 20 години, е да продавам колкото се може по-бързо. Всичко, което правя, трябва да се случва бързо. Всички кампании се осъществяват бързо, да стигат до публиката бързо и да стига до продажби бързо. Въпреки, че моят бизнес рекламния вече не изглежда по този романтичен начин, като от база. Там се излежаваха по цял ден, пиеха уиски и общо взето живота беше прекрасен. Ако нещо падне от главата от някъде, ако хрумне, добре дошло. В наши дни рекламния бизнес е изключително напрегнат. Винаги гониш срокове и нямаш време за нищо. И общо взето бързаш много. Аз през целия си живот съм бързал ужасяващо много. И мисля, че не съм спрял да го правя, но понеже станах баща преди известно време, така успях да усетя нещо много важно. Винаги съм чувал да казваме, децата растат много бързо. И това е такава заучена фраза, която използваме непрекъснато. Без значение дали за нашите или за чужите. Много бързо растат децата. И като се замисля, това е абсолютна глупост. Всъщност, децата растат с тази скорост, която устаряваме ние. Няма как ние да сме спряли в нашето развитие и те просто да ни настигнат. Напротив, те растат, а ние устаряваме и това разстояние между нас, за съжаление, не се намалява. Т.е. не се доближават до нас. И си дадох сметка, че времето, което трябва да прекарваме с тези маничета, е нещото, което не си струва да губим изобщо на нито една цена. Затова и се включих в твоя сборник, Светло, и написах този разказ, който се казва Татко, защото оцених, че не съм използвал времето си с моя баща да го опозная достатъчно добре. Давам сметка, че не бива това да ми се случва сега, когато ролите са сменени. И една последна ремарка, може би тази книга, има една основна забележка към нея, ако позволиш. Да, това книга за бавното трябва да бъде, а тя ще чете бързо. Да. Ще направим следващия път, ще помислим как да го формулираме. Това може би през 20 страници да има бели страници, така за да може нещо да отгръщаш такова, все да, пак. Нещо такова, да, просто буквите да са раздалечени, някаква трудност. Да. Просто изгълтвате бързо, което е добре за книгата, но да, все пак концепцията. Благодаря ти много, Ради, за доверието и за думите и за прекрасния текст, наистина страхотно. Аз понеже виждам отстрани в чата, имаме поздрави от Енчо Керязов, любим приятел, от Камена Липиев, разбира се, от Боби Банев и други видни такива и прекрасни личности, които със сигурност познавате и цените много, поне аз ги ценя наистина страшно. Сега искам към Жоро Тошев да се обърна. Може би си човека, който е обиколил най-много континенти. Не знам, имаш ли голям шлем, така да се каже, от всички континенти, включително Антарктида? И същевременно наистина толкова много неща. А си един от хората, които аз за себе си лично казвам, е примера за това как можеш да постигнеш хармонията наистина. Виж, шлемове и бройка на страни вече
Нали, всеки от нас е пътувал достатъчно и дай Боже да продължим да пътуваме. За мен бавното беше открито сравнително късно. Има виновници за това. Едната се нарича Виргиния Захариева, която познават, ти също си нейен издател. Човек, който ме въведе в едни тайни. Моят приятел, гуру Пракаш Бенвал и неговата съпруга Елена. Това е един от известните йога инструктори у нас. И разбира се, стечение на обстоятелства и съдба. След една злополука преди 20 и няколко години с кола, една тежка катастрофа и единственият оцелял бях аз. А всъщност аз бях 100 кг и много шансове не ми даваха. Бях на 20 и няколко години с разцепена глава, този белек напомня за това. И аз трябваше нещо да направя по естествен начин, къде ли не ходих. Лидия Ковачева, всичко, което съществуваше като тогава възможности за, това е началото на 90-те, по естествен начин да се възстановя, беше невъзможно. И благодарение на умни хора открих Индия и това беше първата ми среща с голямо недоверие към ашрамите, към будизма, към източната философия. Но аз винаги имам една дистанция да не се доверява много на нещата, които ми се казват. Особено да не изпадна под някакво влияние, защото ми е слаб ангела. Било религиозно, въобще някаква зависимост. Много ме е страх. Много искам да бъда все още господар на ситуацията. Те попадайки в един ашрам, в Хималайте, моят живот се променеше. Така се промени, че промени освен тялото ми, до голяма степен промени и психиката ми. След това задълго забравих, след като се възстанових, ние имаме, така ще бъде и след коронавируса, ние имаме тази способност бързо да забравим през какво сме минали. Ритъма отново ме увлече. Аз отново изтрещях. Сега като виждам снимки от 90-те и това колко оплашен съм бил, колко несигурен съм бил. И така минаха едни години преди отново да открия Индия по много личен мотив с майката на моята дъщеря. Успяхме да заминем също в Хималайте, да посетим Тибет. И така, преживяхме нещо много хубаво. Та това хубаво, чакайте, че и на мен много ми пишат, явно много ни гледат. Това хубаво ме накара отново да се сета, че всъщност има нещо, което е много различно за всеки един от нас. И то определя собственият ни ритъм на живеене. И понеже всеки от нас, Ирина каза нещо много хубаво за егото, че трябва да го смаляваме, а това е много важно, за да се помирим със себе си и със собствените си представи и с реалността. Когато човек вече мине 50-те, започва да повече да гледа в реалността, което е неизбежно, отколкото така, в някакви представи за това какво е той, как би трябвало да живее, в какви връзки да влиза с околния свят. Да бавното се настани трайно. Аз иначе съм нервен, дори припрян човек. Искам нещата да стават бързо. Концентрацията ми е зле. Сега пише един докторат и нищо не става. Така че мързи ме понякога. Ленив съм. Но общо взето правя разлика между бавното и ленността. Мъча се да бъда бавен, но не и да бъда ленен. Защото част от моите студенти, които са млади, готини момичета и момчета, те са ленни, а не са бавни. И с тях, след като ти ме покани да участвам в този сборник, така, на мен беше много интересно да направя един конспект на това, което ми се е случило по някакъв начин. А сега, когато имам книгата, е толкова любопитно, че открих бавността на хора, които познавам по-добре или по-малко, но хора, които познавам. Защото в тази книга с две изключения всички сме така, хора, които сме се срещали, хора, които изпитваме симпатия един към друг, без да претендирам, че се познаваме много добре. И вашата бавност е много полезна, защото тя е уникална и лична, но споделена с другите може да бъде поне едно насърчително забави и ти. Затова смятам, че тази първа част на този сборник, а ти ще направиш и втора и ще поканиш и други хора. Някой от нас ще провериш след 5-6 години колко сме забавили или колко сме забързали. Но е много полезно да се огледаме и да видим, че да си бавен не е недостатък, както съм мислял преди години, а да си бавен, а не ленен, е достоинство на порастването.
Колкото по-рано сега, за съжаление, ако казвам на 51, колкото по-рано, ако бях забавил, със сигурност щях някои неща да си ги спестя. Пожелавам ви да бъдете бавни, но не и ленни. Всеки един от вас се разкри пред мен с това, което споделя, че освен бавен е и много смел. Защото понякога бавността е смелост да си го позволиш и лукс. Но не лукса, за който веждираш и да говориш за изкуството, а лукса да можеш да си позволиш да бъдеш тих. И сега тази пандемия така ми хареса да си седа вкъщи, нещо, което никога не съм си представил. Дори лампата не е. Нищо, че ми пишат, че трябва да ида спешно до BTV, но дори лампата няма да си светли. Така че беше ми много приятно да ви чета и ви благодаря. Искрени сте. Мерси. Аз ти благодаря, Жоро. Много, наистина. Сега искам да попитам Дамян. Между другото, в твой текст говориш за едно от нещата, които са много важни за теб, бягането. Ясно е за креативността, творчеството и всичко останало. При Роси по същия начин за нея тичането в нейния текст и разговор, който проведохме, е нещо изключително важно. Как ти успяваш между толкова много, защото знам, че ти обикновено работиш по 10 поне проекта едновременно, да не кажа и повече, вероятно. Как успяваш да менажираш това с преподаването и всичко останало, с което се занимаваш? Първо, Златлю, благодаря ти за поканата. Благодаря ти, че съм част от компанията на хора, които повечето от тях познавам, уважавам много, някои от тях съм работил, много от тях съм чел. И аз тук ще повторя Христо Блажев с това, че нали, ти ме убеди да напиша нещо, защото това е поредния път, в който някой ми казва напиши нещо и аз казвам да има кой да пише и в крайна сметка винаги се навивам. Текста ми е, да, аз също съм го забравил текста, мисля, че да, беше за бягането. Не знам дали е важно за мен, но със сигурност е нещо, което ме кара да продължавам напред и всъщност да не да живея бавно, но така да се събирам и да някакси да правя нещата в някаква хармония или поне илюзия за такава. Защото според мен всъщност твоето бавно не съществува. Според мен никой от хората, които са участват в този проект, хората, които се занимават с толкова много измислени неща, всъщност няма как да живее бавно. Твоето бавно е нещо като щастието или иначе казано конспиративна теория. Всички са чували за него, изглежда много измамно, всички понякога са сигурни, че са се докоснали до него, но никога не са до края убедени. И като казах конспиративна теория, не знам дали съм ти споделял, но аз съм огромен фен на конспиративните теории. Бързам да уточня, не че вярвам в тях, а просто харесва ми да се задълбавам в тях и дори когато се случи това преди вече повече от 2 месеца, при обявяването на пандемията и извънредното положение, първата ми мисъл беше каква ли е конспиративната теория? Защо ни се случва това? Кой го проектира и защо? И всъщност сега се мисля, че може би всичко това е част. Всъщност ние сме част от една репетиция и след време ще се случи нещо много по-страшно и ние ще живеем по едни бункери, тъй като ние сме в момента и избрани от тебе хора поради ред причини. Крайна сметка всичко е наистина конспирация, а конспирацията винаги е всъщност много по-занимателна, много по-интересна, любопитна и дори приказна, отколкото истината. Ето, представи си, плоската земя е много по-красива, интересна приказка за повечето хора от реалността. Нали? Да. Не кацането на Луната е много по-трудно да бъде обяснено и доказано от кацането на Луната. Така е, да. Друг тип предизвикателства пред духа и въображението на хората, които дори ние не можем да си представим сами по себе си. И беше много готино, че Митко Павлов, който също, за съжаление, не успя тази вечер да е тук, в едно участие в предиобед ме нарече Светлю пандемията, което беше много забавно. В смисъл, визирайки, че това е времето на бавното живеене,
затворени в къщи. Таймингът е изключително подозрителен, да, защото, нали, може би всичко това е проект. Да. Това е едната теория. Другата е, че трябва още да се забави матча между Кобрат Пулев и Антони Джошуа. Това е, нали, другата теория. Да, е готино. Съгласен съм. Ливърпул е привържен. И Ливърпул да не е шампион, както казва Христо Блажев. Иначе поздравления за изчерпването на първия тираж. Много се радвам да го чуя. Надявам се да има още много и може би две изречения за текста ми, в който говоря за бягането, но всъщност това е текст, който се преструва, че говори за бягането и той по никакъв начин не прилича на да речем за какво говоря, когато говоря за бягането на Харуки Мураками, а е по-скоро текст за паметта. Или аз имам една такава теза, че хората, които се занимават с някакъв подобен тип физическо усилие, всъщност това е едно усилие да си спомним, да си спомним времето много преди, когато преди десетки хиляди години сме нямали интернет и ходилник пълен с бира и се е налагало да тичаме доста. Такова нещо е всъщност и правенето на изкуство. И наши се опитал да свържи и разкажа двете неща успоредно. И доколко е бавно и доколко тази теза се отнява в някаква точка на хоризонта, където тя бива доказана. Това ще решат хилядите милиони бъдещи читатели на този прекрасен сборник. Аз още веднъж благодаря за тази чудесна компания. Мисля, че това е така, най-важното и този пъстър патчворк, ако мога да употребя тази хубава българска дума. От хора, които в крайна сметка доказват, че да, критичната маса съществува, има достатъчно много хора, които се занимават с достатъчно много различни неща и дават на всеки от нас повод да продължи дали бавно, дали по-бързо, дали с бягане да стигне от точка А до точка Б, кой както реши. Благодаря и на здраве на всички! Здраве! Благодарим! Имаме специални поздравления от Мими Захариева, тя е един прекрасен човек, Ксения Панович от Загреб, Хърватска, чудесен преводач, Евгения Бернштайн от Прага, Милена Камбурова от Австрия, Ивана Стоичков, прекрасната преводачка на сръбски език от Тайланд, и от нея Месава Дика, не знам дали го казвам правилно, тя живее в Корат, едно чудесно място, супер, много-много се радвам, че сме всички заедно тук. И с Хичкот, даже много обичам тая котка, това е една литературната котка на България със сигурност. Веско, Джули, за мен вашата любовна история, защото в разговора ни с Веско, тогава той разказа за твоето вдъхновение, за хората, които и за живота си професионално и съдбата му. И цялата любов всъщност и вдъхновение, което за него е Джули, за мен една от най-красивите истории в тази книга. Според тебе бавното илюзия ли е? Конспиративна теория ли е? В никакъв случай. Здравейте, в никакъв случай. Всъщност аз искам да разкажа как ние попаднахме в тази книга. Аз получих един SMS. От Светлио казва, бе, така и така една книга тук е правила. Това беше малко преди нова година, може би месец преди това. И аз му се обадих по телефона, викам, Светлио, ти нали си се объркал, получих тук един странно съобщение. Той вика, не бе човек. И тогава ми обясни в общи линии какво мисли да прави, как го прави. Каза ми набързо някои от хората, които са в проекта. И да ви призная честно, аз не обърнах особено внимание на това. Не защото не го приех сериозно, а защото точно пред Коледа е, както се казва, в моя бизнес жълтвата си. А за мен бизнесът има голямо значение, въпреки че не изглежда така. И така. Хиляди хора си купиха видео, аз забогатях. Разбира се. Смахме. И
мина долу година и Сетлю пак се обади и вика, какво става? Правим ли това нещо? И тогава се замислих върху това нещо изключително сериозно. Почали текста. Вероятно сте разбрали, че всъщност аз сега живот така живея. Замислих се на думите на Жоро, дали всъщност не живее ленно, ама не е, мързеливо. Само неща, които обичаме да правиме, да ги правиме бавно, да го сметка, това се стремим да ги правим перфектно. Тя колко се получава е друг въпрос, но някак си се получава. Ето сега виждам тук образи с Джули и с Имоля и пише кино и видео, даже не ми пише на някакъв. Значи ние ставаме някакъв син. В едно време ние викаха хората кино, когато бяхме сами филм, защото дещо имаше кино, ние бяхме някъде там. Така дещо има вино, сме пак някъде. А това кино и вино се появи благодарение на един човек, който предполагам, че Радо много добре познава, Мони Джуров, той го измисли. Знаете, той е гуру на пианобаровете. Което има хубав пианобар в България и на Балканите. И беше точно по това време се ентусиазирал да отвори ресторант Дуковски и вика, искам нещо да направя специално. Знаеш, кой е, тук представи ни вина, ама ги представи като филми. Само ми дай това. Аз му казах, добре, чудесно, само че вие ще свирите жива музика. Филмово. Това е задължително. Това е много голямо състезание. После се превърна в истински брат. Смисъл такъв, че те ми казват, сега ние сме научили с Веско Зарлиев, не знам си каква музика, ама ти трябва някакси така да вързиш филмите. И те започнаха в един момент, излязахме от Холивуд, влязахме в Европа, в един момент започнаха да ни предлагат музика от руски филми, от корейски филми, викам, чакайте бе хора, това са италиански вина, как да ги вързам с това? Италианско вино и корейски филм е сериозно предизвикателство. И така. После си дадах сметка, че всъщност това нещо вероятно има значение. Една от най-големите изненади, което ми се е случило, е с един друг участник в тази, в тази много симпатична среща. Това е Жоро Тошев, който с Стефан Бошков не поканиха на откриването на фестивал на изкуство в Бургас. И казаха ви, човек, що не дойш там и във вечерта на откриването да направиш едно кино и вино, да представиш примерно някой режисьор и да го бъдеш с кино. Хора, сериозно ли говорите? Вие правите фестивал на изкуство, много сериозни хора, Бургас очаква от вас. И вика, не. Тогава аз мисля, че вързах Копола с който наистина е велик винар. Също това вече е по-велик винар. Започнах да си дам сметка, че това са неща, които някакси има значение. А пък и това малко започна да ме натъжава, защото аз не искам да нося отговорности. Това са неща, които харесват, това ме правят отговорен. И аз сега съм разкачен. Чуде се дали да продължа да си живея бавно и ленно, както искам да си живея. Или да продължавам да си живея бавно, ама вече активно. Давам сметка, че по-добре е второто. И надявам се, че и Джули ще ме подкрепи, че съм в тази наистина елитна компания. Надявам се, че всички няма тук, което сме първи сред равни. И ви благодаря. Надявам се един ден. Всъщност, моята мечта беше, викаме, какви страхотни хора са в тази книга. Сега ще се събереме и аз ще донеса и вина, от които ще им папнат глави. Ще го направим. Ще го направим. Със сигурност. Която пие раке, уиски и всичко. Сега ще й дадем думата на Гери да каже кино и вино или музика и Джеймисън или кое точно. И така, благодаря много, Веско. Наистина, сигурен съм, че ще имаме такава премиера, в която ще опитаме и ще ни разкажеш за тези прекрасни вина по начина, по който само ти можеш да го направиш. Ще ги пиеме, естествено, това задължително.
Гери. Здравейте! Ох, ами аз не знам откъде да почна. Той Иво създаде такъв образ мой с този Джеймисън и това студио, че все ще трябва първо да се оправдая. Истината, че аз много не разбирам от бавно заживеене, но Светло се опитва от няколко години да ми го обясни. Надявам се, че в един момент ще зацепа за какво точно става дума, защото аз го чета без тази пауза. Забавното живеене на сватбата от живота. Това е моят живот, едно голямо забавление. И с много от вас, които сте в момента в този чат, знаете за какво става дума. Някои от вас са били в студиото, били сме на много събития заедно, сме си изкарвали чудесно. Истината, че аз работя на бързи обороти. Между другото ми прекъсна стрима точно когато ме представяше. Не знам какво точно си казал, Светле. Но предполагам, че си предполагам, че си споменал пощенска кутия за приказки. Това е моята основна дейност последните 10 години. Но преди това нещо да се роди, аз съм се занимавала предимно с музика и поезия, която, слава Богу, не умря с бързия ритъм на кутията и всички тези събития, в които тя ме въвлече. Все още продължавам да пиша музика и поезия. Даже наскоро излезе и моя стихосбирка «Когато живееш с котка» се казва. И когато Светла ме покани да се включа в тази книга, аз нещо не го разбрах защо ме кани мен точно. Преди, че нито съм бавна, нито съм, имам самочувствието за писател. Затова направих нещо, което ми е комфортно и лесно. Написах ви поезия. Самото произведение, което е включено в тази книга, е може би този братвеж в мислите на човек, който не може да заспи, за това, за което говореше Иво. И аз съм така. И аз лягам, затварям очите, стискам и се започва една лавина от неща. Като те в повечето случаи нямат много връзка с един по себе си, имат си своя логика, която се следват. И този братвеж ме държи понякога и по 2-3 часа в леглото. И аз инатливо продължавам да се опитвам да го изключа. Намерих си едно приложение на телефона, казва се Calm, което, да, Иринка, знам, че ти го знаеш, 100% съм убедена, което, например, Мати Макорахи ти чете приказка за заспиване. Само от Мати Макорахи точно не мога да заспа, но има по-получни четири. Причинява си други тогава. Да, на друга вълна ме настроил. Но има, той има и истории с влакове, които са ми толкова приятни. Ти се качваш, ти си този път е в влака и отиваш нагоре на север по Скандинавието и виждаш пейзажите и е страхотно направено това приложение, много ви го препоръчвам. Не е скъпо, мисля, че около 90 лева на година или нещо подобно е абонамента. Да, искам да Светла да ти благодаря, че някакси ме слагаш в тази група на писателите. За мен е чест да бъда в тази книга с имена на български писатели, които са ми любимите. Имаш поздрави от Кедъра, той ти е сърдит, че не си го поканил да пише. Следващ проект. Следващия път. Кино и вино. Имам една много кратка история с Кино и вино. Всъщност аз попаднах на тяхно събитие съвсем случайно. Бяхме поканени с Ясен в галерията на наш приятел, за да видим новите му картини. Отидахме на представяне на изложба. Така поне ни беше, такава беше поканата. Но всъщност нито художникът беше там, нито имаше представена изложба. И ние абсолютно не подозиращи на какво ще присъстваме. Останахме 3 часа дегустирайки вина и в една прекрасна разходка с кино и вино. Много ви благодаря, приятели. От тогава сме се виждали много пъти да си да дегустираме. Тръгнахме си с 3 кашона вино там. Защото, както вече Иво каза, тук трябва да имаме много неща вкъщи. Ние сме, ако закъсна за алкохол, заповядайте. Нашите партньорства са бартерни. Супер, виждам, че Жоро излезе някъде навън. Това е страхотно. Ето това е плюса на... Това е най-бавното. Най-бавното движение, но утре за ефира имаме лек проблем и трябва да направя един скайп, но ви слушам и ви гледам. Супер. И мечта е за вино и за кино. Да. И накрая... Да кажа, освен благодаря и разбира се, че Любо. Любе. Абсолютно. Любен Дилов. Накрая, но както винаги и никога, всъщност, не на последно място, един човек, който, да, както казах, той е споменат в благодарностите в книгата накрая от мен, имам предвид, лично и така. Кажи забавното, Любо. Много се радвам за тази компания, надявам се, че ме чувате.
За жалост, програмата не може да пуска. Да, не може да пуска програмата субтитри, така че оправяйте се, който разбрал, разбрал. Знам откъде да започна. Може би с един въпрос към Иво. Аз го обожавам. Той човек пише невероятно и има много интересен живот. Аз съм го задал и в текста си. Аз лично не съм срещал щастливи хора с плочки на корема. Може би го е срещал, но той е срещал повече щастливи от мене. Използвам липсата на Неделя Стонова да го кажа това. Тя веднага сигурно ще да ме обори. Така да, искам да кажа, че излишно бързаме. Като водолаз искам да ви уверя, че изключително глупаво сме избързали да излезем от водата. Като организми там е възхитително, много по-красиво, всичко е много по-леко. И наследството на тройната коалиция е по-лека, и хеви метала е по-лек. Още под водата е много хубаво. Бързали сме безмислено, после маймуните са бързали да станат хора. Изобщо изключително глупаво е това да бързаме. Аз в момента съм главен редактор на Playboy, за да защита тази позиция, ще трябва да разкажа нещо мръсно. Спомням си по времето на комунизма, да. Прекрасен студентски вид за един професор, който трябва да скъса, как да го кажем по-политически коректно, епидермално вариативен студент. Абе, чернокос студент, трябва да го скъса, защото нищо не знае. И казва на епидермално вариативния, абе, гледай сега, склонен съм да ти пиша тройка, абе, ако ми кажеш, абе, какво им правите на жените вие тия, нали, епидермално вариативните? Какво точно им правите, че се побъркват по вас по време на секс? И човека му казва студента, ами гледай сега, правим го много бавно. Това е темата. Всичко друго е измислица, за големите размери, така, така, просто го правим бавно. И вечерта, когато професора си легнал с жена си и започнал да го прави много, много бавно, жена му по едно време изпъшка и каза, ох, престани с тия негърски номера. Като преди са некоректен. Да, това е за бързите неща. Трябва да се правят бавно. Когато пишех този текст за Светлио, в главата ми накуха милион такива истории, но предпочетох нещо съвсем друго. Ще го прочетете, ще го видите. Предпочетох така да си изкажа любовта към един от най-бавните и прекрасни писатели на света, Рей Бредбъри, по различен начин. Иначе сетих и друга прекрасна история за един нещастен охлюв, на когото два плужика му обрали къщата. И когато дошли бръмбарите рогачи, за да разследват този обир, злом, и го питали, добре бе, ти не им ли видя поне лицата? И Охлюв казал, не бе брат, всичко стана толкова бързо, нищо не видях. Истина, бавното на кой прекрасни страни. Хвала на Светлио, че направи този сборник. Аз без всяко колебание се включих, още когато ми се обади. Мисля, че той е станал нещо доста надхвърлящо очакванията ми. Аз лично открих страхотни автори и хора, които не подозирах, че съществуват. Разбира се, повечето колеги ги познавам. Но освен бавно живеене, този сборник предполага и едни прекрасни нови срещи, които, както завършва един от хубавите бавни филми на този свят, Казабланка. Наистина, Луи, това е началото на едно страхотно приятелство. На здраве! Впрочем, на здраве! На здраве! Здраве на всички! Благодаря, че се включихте от Канзас, Давос, Швейцария, София и Чавдар, разбира се. Благодаря наистина за доверието на всеки един от вас. Благодаря ви за прекрасните текстове и думите в тази книга. И за да отговоря на Христо по отношение на защо аз виждам бавното така и как виждам бавното. Бавното е въпрос на хармония. Нали, няколко други. Дамян подигна този въпрос, че според него бавното не съществува. Аз смятам, че то съществува и то е вътре във всеки един от нас. Въпросът е на нашата лична скорост, на начина по който намираме хармонията между нашата лична скорост и външния свят. И в крайна сметка намираме онези времена да се и това време да се наслаждаваме на нещата, които обичаме. Дали Христо, четейки поредната книга, ама не само за да напише ревю за нея, а просто за да и се наслади, или да изгледа матч на любимия си Ливърпул, който
дай, не дай Боже, със сигурност това е така, ще вземе титлата след толкова много десетилетия, най-после напълно заслужено, несъмнено. Така че винаги всеки един човек намира своя собствен път към бавното и своята собствена скорост и хармония. Въпросът е да се опитваме да я намираме. Това за мен беше и нещото, което ме накара да поканя всеки един от вас и другите хора, които са част от тази книга, за да дадем различни гледни точки, различно отношение, различно разбиране. И сигурен, че читателите ще могат, всеки един от тях, да намери нещо, което да му помогне, нещо, което му е забавно, нещо, което му е интересно, забавно, без разлика, без интервал между за и бавно, което да му е интересно и което в крайна сметка да го научи нещо хубаво. Аз смятам, че всяко четене не забавя, четенето на хубава книга, затова накрая на книгата има един списък от любими бавни книги, които съм се опитал да се огранича на около 200. Не успях да ги намаля на по-малко. В крайна сметка се надявам, че всеки един, който отвори тази книга и влезе в живота и мислите на всеки един от нас, ще се почувства добре, ще се почувства като у дома си. По начина, по който всички ние тук от собствените си домове и хората пред екрана в техните домове се чувстват като у дома си и уютно. За мен тази книга наистина изпълни по най-добрия начин това, което си мисля. Тя да бъде уютна за всеки читател. Надявам се, че съм го постигнал благодарение на вас, всички вие, които виждам лицата ви. Надявам се да ви прегръщам скоро и лично, да направим една премиера. Благодаря на всички, които ни гледаха. Виждам Креми Димитрова, която казва, че всички обичат Иво. Николета Русева, която пита какво се случва за Иво. Васко Панайотов, един прекрасен писател. Специални поздрави от Адриана Гюзелева, която също е част от тази книга с едно прекрасно интервю, което направи с мен. Тук е момента да спомена и още трима души, които са част от тази книга, с техните прекрасни интервюта. Според мен тези четири интервюта са най-добрите, които някога съм дал по отношение на бавното живеене, а именно Биляна Димова, Ивайло Александров и Бела Чолакова и Адриана Гюзелева. Така че, ето и Чикаго се е включил, мой колега от университета Жоро Александров. Радвам се много. Ето това е книгата. Тя обединява толкова много хора на различни континенти. Хора, които гледат на нещата по еднакъв или различен начин. И просто наистина ни правят по-добри, дават ни възможности да продължим напред по най-добрия възможен начин. Благодаря на всички вас, моите съавтори. Благодаря на Григор Даулов и на Община Чавдар, на Viva.com и Веселка Вудкова за подкрепата. Още веднъж съавторите, плюс, разбира се, Колибри и лично на Жаклин Вагенщайн, издателите на тази книга, хора изключително близки до сърцето ми. Сами аз съм бил част от Колибри за година и половина. Еда Ангелова, на която много държах да направи корицата, един прекрасен млад художник и илюстратор, която има огромен потенциал и бъдеще, и се радвам, че тя беше част от този проект. Отилия Тили, която направи дизайна вътре и ни даде всъщност този прекрасен охлюв, който може би сте видели. Ето този охлюв. Виждали се? Тя го нарисува, за да стане тази книга, да изглежда по най-добрия възможен начин. На Соня, редакторката на книгата, на Поли Мичева за нейния поглед. Въобще, книгата е дело общо. И забавното живеене и наслата от живота, поне за мен, е най-личното и общо дело. Защото не е въпросът само в книгата. Аз живея и се наслаждавам на живота само благодарение на вас, приятелите ми. На това, че мога да бъда с вас, че можем да споделим питие, маса, разговор, тема, живота ни заедно.
Благодаря още веднъж, приятели. На здраве и прекрасна вечер. Бъдете здраве. Благодаря. Обичаме те, Светла. Благодарим, Светлио. Благодарим. Ами идвайте в студиото. Имаме Джеймс. Със сигурност ще идваме, със сигурност ще имаме и поводи за лични срещи. Убеден съм, че наистина това е едно чудесно начало. И ще го правим. Okay. Това си колко книги имаш, Любо, в библиотеката, ева. Много малко час. Сигурен малко съм. Малко час, имам хранилище. Да. Апартамент от 6000 тон. Така е, аз. А най-лошото е, или в случая най-прекрасното, че ти помниш всяка една от тях. Не знам как го правиш наистина. Аз съм... Няма човек, който да съм... Повечето ги помня. Няма такава услужлива памет, наистина. Бе, другото поздравление... Поздравление на Жаки за невероятния китайски фантаст. Направо ми щупи главата. Не мога да учу откъсна от тази книга. Трите тела на Лио Цасин. Една изключителна книга, наистина. Да. Изключителна. Това е... Айде, на здраве и до скоро. Айде, на здраве. Скоро. Още веднъж, благодаря ви, че бяхме заедно. Чао на всички, до скоро. Чао. Чао. Чао.